О, да. Цъкнал. Добре. Добър вечер на всички, тук сме в Бетачето. Добър вечер, момчета. Аз играя Until Dawn. Това беше Russian Blood. Също. Абсолютно. Мога да го покажа. Е, това сме си приготвили. Ква? Остана. Аз го скипнах, май. А, ясно. Добре. Ишо. Натиснах някакво. Calibration. Аха. Добре. Калибрираме ли се? Motion controller, рецме. Значи бутона по средата трябва да натиснеш. Не си. Прият тук пак. Какво става сега тука? Добре. Оу, движи ли? Удрям с това, бе. Пак трябва да натиснеш това. Долу има и спусък. Притеснявам се да не се... Да не оцеля на микрофона. Само на инсенга, бе. Сега е добре. Куто! Welcome, my friend, and step right up to the ride of your life. Фустава, виж, тук имам някакви работи. Как е вътре, коце? Идеално, бе. А, лунц. Ма само не ми се доближавай така, брат. Та коце, постарай се да не умреш, бе, тле. Само няма да умирай. Моля се, че модерна работа. Имаме ли някакъв презарежен? Шук си побъркан. Мани, че трябва да умереш. Ма. А той какво ми каза това? А той ми показва. Да, рело. Това го разбрах. Аха, с един стреляш, други презареш? А това е. И ще те пръсне, брат. Искам всичко да ми е презареден. Мале. Това, че поста тук, бе. Коца, ти ще кажеш. Представам си какво е психо при тебе. При мен е... доста психо. Какво става, бе, брат? Много е грозен той. Не заболекар, няма ли хора, бе? Някой се смее като... Като жалване? Да. Що стана толкова тъм? Добре. А това врата, въртяща се глава... Излизаме ли? Кото? Съм сигурен, че трябва да убиеш човечеца. Това човечец ли е? Не знам. А виж тук. Кото? Трябва да ни по някакви татки. Ох, не мога. Извинявайте. Добър ли? Получавам ли награда? Не знам, нищо не ми да. А, тук има още една. Не я видях. Не ли? Не. Майде. Представя се. Какво става тук? Гата, че виж, нали, в чата няма някакви оплаквания, звуци, муци. Също така, Шкварът? Записа върви ли? Записа върви. Добре. Ево, машини, приятно гледане. Може да момчета казвате, ако пак има дроп на кадър. Ако има някакви проблеми, нещо. Да. Дроп на гащи, примерно. А вижте, може да и потрябват гащи между. 1300. А, но защо трябва да стоим по някакви патки, бе? Дай някакви други, бе. Може би туториал нещо сега. Не само туториал ми трябва, бе. Не сме проба, бе. Не сме как сте. Тук ако имах цици, шехме да се виждам. И аз какви обувки съм? Добре. Какво става тук? Не само ли сме да изповядат някакъв? Малко, какво това пате? $4,350 ли направихме? Стрели ключалката ли? Аз някои неща не виждам много добре, трябва да съм честен, така че... Аха, разбрах. Ако има нещо, което трябва да го правим, казвай да го правим. Приятел.
one about the guy who got stuck on a carousel and couldn't get off. Комбе? Не ли стреляш? Да, много ясно. О, ти боли. Виж, това. Добре, няма ли да почне някаква същинска игра? Да, нещо, различно си представяхме. Представя си Until Dawn. Виж ти е просто ти. Какъв то е мут, кола? О, чувам как се налива нещо да пече. Само че не познавам освен вода, едва ли е нещо различно. Да, да, не. Точно си налива някакъв. Добре, на чаша с уиски. С безцветно уиски. Здравейте, момчета, наши, които пристигат сега. Не знам какво правим, искам изроди. Нас след 10 минути ще започне да скачат зомбите, ми казах. След 10 секунди. Ами, минути. А, минути. Леле. Сега трябва да се наведеш ли? Чакай, ролер костер. Леле. Дроп на кадри ли? Има ли? Да, има дроп. Помежуто нищо не изписа и кюбайтите не са ми мръднали. Дроп. Трябва да мислим нещо за тача. Друг компютър. За хардуер. Май трябва да сменя компютър, момчета. Ще сменим хардуера. Тача, аз си представям ти да пусна Resident Evil. Уу, нямам търпение. Защото според мен Resident Evil ще е много по-добър от това. Помежду другото, графиката не е най-нацепена, понеже. На това, нали? Да, не е най-нацепена. О, чакай са! Чакай са, защото падаме. Това беше за микроинфаркт. Ще информираш и кое почерпи. Да, захар. Да? Захар. Има ли някакъв текст? Разбира се, резен тебе увърз приудивително. След малко, след малко. Та че, какво? Чакай! Инфаркт? Внимателно! Инфаркт се тя. Няма призрава. Има ли нещо? Захар, мерси, нова машина. Приятно гледане, живак. Какъв то тук? А това е то, бе! Това е Джак, бе! Това е Джак. Сплача ли? Не. Това става тук, бе. Това че всичко наред ли? Надявам се, коце. А, това става тук, бе. На кем парти? Ах! Някой гледал в PlayStation 4 и няма дроп на кадри. Е, тук нещата трябва ще се забъркаха много. Да, ще се забъркам. Encoding overloaded. Consider turning down video settings using a faster encoding. Е, не е файл. Да, да, да. Ето, ето. С други думи, гатачи купи си нов компютър. Май, това ми каза глава. Тук има глава. Ооо, къв тур! Я по-сериозно. Абе, но добре сме в контрол. Да, всичко е перфектно. Да, като, като Окус. Да. Пешки бях. И като Вайф. Да. Всичко е. Тук ми се виждат циците. Много се кеф. Виждат ли се? Ами да, ето. О, тук нещо... А, добре. Точно шака, тук нещо се клати. О! Какво става тук? Изчезва. Още и дропи, момчета. Цъкаме. Приготвили сме доста на жут. Гатачето... Аз играя с Until Dawn, гатачето по-ше играе Resident Evil. Да. Малко съм разочарован, исках да играме и Tomb Raider, но това няма да бъде. Да. Между другото, за тези от вас, които гледат това после в YouTube, по PlayStation VR ни е предоставена една машинка, от която може вие да го вземете под найем, ако сте в София. И отдолу в описанието на видеото ще има линк към Facebook страницата. Чакай, ти си тих грал.
какво? Да, не, не е чак толкова страшен филм, като ти изкачаш те така под носа направо. Да, на Кирал. Иначе така като идват всичко е окей. Аз си представях малко различно живота. Ама всъщност какво си го представя? То, то си казва на ролеркостър. Да, то си е да, ролеркостър. Да. Кога почва Resident Evil ли? Като се не играе котсто. Да. Ти ще кажеш в някакъв момент да стане много време. А това ще си пищи? Може? А да, но, да, но не е такива така. Само няма да идваш тука, брат! Как ми се хилне? Не знам, може ми? Всичко наред ли тука? О, тук сега ще има спускане. Като в Китай. Сега ще има и родина. Внимателно. Внимателно. Леко. Леко. Какво става? Този му беше от самата игра? Да. Има ли изроди? След ти мучите. Чесите. Всичко е ретне. Това е ретне. Така че много е филм. Филм, да, да. Смисъл, от време на време е... Не е готино, от време на време е много яко направено. Смисъл, имат някакви... Моменти. Моменти, да, имат своите моменти. Е, сега примерно тук направо стръхвам с това падане. Майко! Някой пит откъде сме го взели между другото, явно сега влезе. А, кое откъде сме взели? Върто. Отдолу линк в описанието ще има. Сега, ако ти можеш влезни, дай линк в чата. Ако ти се занимава да направиш. Просто стреля като Рамбо. Само като Рамбо не е, брат. Само като Рамбо много слаб. Обаче се забавлявам, фъде, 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 правилно. Мен ми харесват как работят мув контролерите. Да, да, готино, да, много верен работа. С фенера, стреляш си, точваш си. Много верен работа. Да. Значи, върна, PlayStation върна момчета най-ефтиният VR на пазара. Да, може. Тоест, даже да не кажа пъти по-ефтин от някой, устройствено след това трябва да си купите камера, задължително, без камера не става, и опционално вече мув контролерите, които просто ползват. Да, е тия джаджа. И нещата си идват на място. Приблизително. И пак е по-ефтин са. Да, да, ефтин е най-ефтин. Мисля, от качествените VR. Защото много хора мислят за VR, за тия, които се продават за телефони и за някакви такива неща, които са... Качето по някакви стрелове, с някакви газове, някои пръзки. Пак ли момчета, пак и дропи. Нищо не изписва, код са и дропи. Чай, чай, че стана тъмно. Ще се наиграваме и ще променим някакви настройки. На някой дропва, на някой не. Е, тогава може би на интернета на някакво такова. Може би Twitch не ще има така. Не, не, 0%. Не, не, всичко не. Процесорът е на 40%. О. Оценка слаб ли е? Бе ли е? Ми не знам. Средно. Бе, добре ли е? Какво е? А чак ми аплодва резултат. Епица. Епица само... Не аплодва резултат. Само аплодва... Само да, резултата не ми аплодва. И тук е някакъв Джош. Продължава ли е? Как крестар? Пак ли то е? А това е то психолога. Чак сега забелязах аз. Няма да си го представя това. Не бе, защото в принцип това си го представяхме. Да, значи право сме доценили. Б е петица. Имаш пет. Е, не бе, по принцип Б е петица, но знам в тази игра дали беше така. Надявам се. Брат, пускай ме тук да джиткам, не ми обяснявай. Move on. I advise you,
Сим си. Аз мисля, между другото, като направя тази врътка, да ти дам ти да направиш една врътка. Добре. Само се предсявам. Само се предсявам да не ти стане лошо. От всяко искаш ти го играй това, защото аз да имам съмнение, че това ще ми стане лошо. От да, особено от тия спусканията. Да, аз си цъкам билхазата. О, имаме помпи. Виж какви са. А ти виждаш ли? Е, виждам ги, да. А, ти виждаш бишолетите. Аз гледам самите устройства. Тук има някакво праси, бе. Става свинско. Че да става свинско? Виж какви готини помпи. Трябваш, не как става. Междуто ти светите в розово, другото червено. Ти мога ги виж. Е, да, това ставаше и това да видя. А тук става много тъмно, бе. Отиде ти на очите, между другото. Да. Точно в такъв цвят си. Заради това най-вероятно. Да, да, разбира се. Тук всичко свети, шлема свети. Аз целия ли съм, гренал съм като... Да, различно са. Остава. Остава тук, бе. А тук става вече по-интересно, между другото. Тук наистина става по-интересно. Да. Трябва ми. Малко по-психо. Точно, какво става? Добър вечер, Noisy Boy V. Добър вечер на всички машини. Добър вечер. Много ми е драго, аз тук съм настръхнал, обаче, защото е пълно с прасета, които потреперват. Вижте го! Леле, майко. Бе, тача, какво става? Става свинско, бе? Наистина става свинско. Да, кука, за малко се наводеш. А тук да се... Тичат кървища по гнуса. X7, D3, ами... Става ми лошо. Става ми лошо, няма морска болест. Мале. Не проблем с коня. Морска болест. Ако някога сте ставали за това, е това ми става. Ще стана тъмно пак, бе. А къде са фанерите? Няма ми. Дрен става така. Не е добре гитач. Не е добре гитач. Остава! Тук е пишка. Мале. Виж какво влиза, бе. Само какъв анти отдава, точно не е ясно. Нищо общо. Просто съм направил. Ето тук, примерно, на тебе ти става лошо. Ей, майко! Вуп! Само няма ме снимат. Издруди. Мале, им чу, ще ми заключи бритона. Няма спиране направо. Тук направо надолу се пада. Гитачи, какво става тук? Ще спирам. Да, не знам как се казва това. Да. Толкова висок тавана, бе! Ай след пак с пистолети, между това. Къде са ми помпите, бе? И някаква кривина. Всичко се изкривява. Ще ги излежда много повърт, колко в началото. Не знам кое как излежда, но тук ще се шибне стената. Поспокойно, бе, картин. И стената ще шибне. Джакче, какво става, бе? Виж го, бе. Всичко наред ли, бе? Брат! Бъде. Защо е толкова скандално това? Жулията е толкова скандално, бе. Бе, добре, добре. Отраси. О, да. Добре, мреш. Аз може би шо не е.
Дай това. Ово то. Дай това. Надцепено. Много ме кефат. Виж ги, бе. Крал колета. Ле. Що свършваме обратно? Казвам да не се смееш, защото после ще обратно. Ооо, изчезе тук тук. Ела тук. Джакчето. Джак ти си кажеш той или греша? Джак си кажеш. Обаче още по-красив. Сломен е вен. Добре. Ачивмент ли е? А, не. Не знам. Виж, че имахме ачивмент. Unlock it. Само ачивмент си направил, но пак съм на Б. Това е? На Б? Само не ми е плоди и резултат. Drop. И drop. You can't put this off forever. Into the heart of darkness. Мисля, че имаше Джаки в тази игра. Какво е това Джак? Джак е то от Resident Evil, по принцип. Но то не се ли казваше точно така от играта? От Дилдон? Да. Не знам. Да, зрители се питам. От тук баба ти Елена ли е? До кой епизод стигнахме на Horizon Zero Dawn? Май 5 изиграх. Или 6. Може и 6. Тук сега влизаме в баба ти Елена. Тук сега ще има баби гатачи. Айде. Прави ми ги тия баби. Аз моля да цъкнеш опомня. Зе Конинга. Или да свърши там. Дай бе. Привет. Много често ли се слуша? Я как слуша? Мале, какви сте работи? Аз съм ти, защо се кърви пуска? Защо не е никакво са и стреля? Нищо не ни дава. И поне... Да, някакви много такова. Постава! Само няма да ми се появяват някакви лелки. Това е баба Лена? Да. Много си мислиш да бъде. Да, красавица. А защо? Да. Лелки ми е само пълка. Що съм върхо? Не съм цели, каквото е. Пълка. Помпа ли? Тук някакви гарги ли ме убива? Да, нещо са дете шоколата. Следваме баба Лена ли? Не знам, това беше тази майна момичето. Тук станат баби, лели, чичовци, цялата фамилия. Ла фамилия. Ла фамилия е тука. Това е точно от играта. Да. Добре си го типнали? Добре си го завъртяли. Браво. Възли с нещата? Добре, нека се го пипнали. Те някакви хора ги разкъсват. И ги тачат след доволни. Метап се разбира си. Baker Family. Да, това е семейството на Resident Evil. С малко отиваме при тях. Аз отивам при тях. О! Някой ме удари по главата ли? Чакай, че тук ще има. Защо трябва да гледам там? Нещо не се обръщам. Защо там ми е напред? Натискаш ли се нещо да го направиш? Кое се натискаш? Май се задържаше на Тома Джоси Капрона. Защото сега ми е напред. Ти е направо, ако гледаш, ти си напред. Зависи. Не, се. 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 Не, се
Да. Пистолетите ми на тези хора. Тотално се бъдаме. Така не мога да се. Чакай. Нещо стоп. Боп, боп, боп. Трябва да има някой бутон на джойстика. Я. Пак ли настрани се? Я да видим, ето ги. Да, пак е настрани. Легенда на бутон. Shotgun, reload. Move hand position. Pause. Спитвам.